българската политика, българската икономика и българското общество да се върнат към нормалността. Защото няма как да станем нормална европейска държава, докато прилагаме ненормални идеи с неадекватни средства. Така че това е нашата... ПП и ДБ остават ли възможен партньор? Господин Дончев. Господин Дончев, ПП и ДБ са възможни партньори. Ще имате ли червени линии? Както предизвикателство, така е възможност. Най-важно обаче е друго. След 3 години политическо безвремие. След 3 години без цел. Без посок. След 3 години Министерски съвет се беше превърнал в лагер школа. Кръжок. Курс по политика за начинаещи. Е време България да има нормално, титулярно, грамотно, подготвено правителство с ясна политическа подкрепа, дори с ярки политически фигури. Като става дума за политически фигури, според мен трябва да са ярки и добре известни, а не същества оценките, което да поеме отговорност за управлението на страната. Затова казах, че изборите, освен предизвикателство, са и възможност. Слушам се. Може ли да ни кажете кои са възможните партии, с които вие виждате възможност за коалиране, за такова правителство, за което вие говорите? ПП-ДБ ли са варианта? И ще тръгвате ли към друга формула за управление, не тази, която беше 10-те месеца, които управлявахте? И бихте ще... управлявали с ДПС, както сега конфигурация? На въпроса с кого бихме имали възможност и желание да управляваме, ще ви отговоря на първия ден след изборите, като ясна задачата, която българите са ни дали. Т.е. кой с каква сила е попаднал в парламент. Най-важно е България да има нормално тук. Господин Биков не случайно употреби термина правителство. Ай стига с тези експерименти. Ротация, единия 9 месеца, другия 9 месеца. Това е екзотика. Конституцията предполага ясна формула за управлението на страната. Получаваш подкрепа в парламента, достатъчна, имаш мнозинство зад гърба си. Впрочем, изминалите 9-10 месеца показаха какво се случва с правителство, което няма мнозинство за себе си в Народното събрание. А да се върнем към това, което пише в Конституцията, в тази част, която не е реформирана. Ясно парламентарно мнозинство, ясна подкрепа и силно правителство. Мисля, че повечето българи желаят да има такова правителство, което да поеме отговорност за управлението на страната. Мислите, че това е възможно? Реално ли е да има такова правителство? Играчите, с които влизате в зависи от нас. Първо, с какви идеи, какви послания излезем на тези избори, най-вече зависи от желанието на хората. Аз твърдо вярвам, че резултата от изборите зависи не толкова от изборната технология или от някой министър, зависи от волята на хората. Тоест, той, който ви казва, че от някой министър зависи от резултата от изборите, пренебрегва волята на хората. Все още вярвам, ако щете да ме наречете политически наивник на средна възраст, че зависи от волята на хората. Тъй като всички социологически изследвания ви отрежат първата позиция. Благодаря. И даже разликата между първи и втория се увеличава с всяко едно изследване. Ако наистина сте първа политическа сила, бихте ли направили подобен компромис, който направихте и дадохте властта на вторите? Компромисът има граница. Защото след като минеш границата, се превръщаш ти самия в един голям компромис. И не може да правим компромис с политическото си его, но не може да правим компромис с самочувствието на партията и най-вече на хората, които са ни подкрепили. Това е неуважително. Казахте ярки политически фигури. Възможно ли е да има... Възможно ли е... Говорите, едновременно не ви чух. Да, казахте ярки политически фигури. Възможно ли е в този кабинет вие да смятате, че трябва да има и политически лидери? Политическите фигури трябва да са ярки, а не непознати. За да могат хората, когато ги спрат на улицата, да ги познаят и да изразят отношение. Положително или отрицателно, както на мен ми се е случило много пъти. Какъв е другия въпрос? Скандалът с агенция Митници няма ли да повлияе на решението ви за бъдеще за коалиция с ПП-ДБ? Също ще повлияе. Ние не бихме искали да работим с фигури с спорен интегритет. Казахте, господин Дончев, същества оценките, кой визирате? Същества оценките. Господин Дончев, кой... приемате ли като своя грешка и смятате ли, че ще понесете електорална
загуба, заради това, че 9 месеца управлявахте срещу тези, срещу които първоначално се обявявахте и сега пак се обявявате? Исторически това беше единственият възможен компромис да има титулярно правителство. Може да не е било съвсем популярно, може да не е прието еднозначно от нашите симпатизанти, но исторически друг шанс нямаше. Проблемът е, че накрая стана невъзможно. Тя така не, че тая конструкция беше натоварена с толкова напрежение, но колегите се постараха да стане съвсем невъзможно. Много ви благодаря, хубав ден.